При планирани 16 милиона лева в бюджета без задължения, Община Каулиново има нужда от финансов бустер, за да не свива драстично капиталовата си програма за улични ремонти. Всяка година отзаделяме пари за улици. Тази година е малко по-малко капиталовата ни програма. Заложили сме въпреки всичко да направим във всяко населено място и за първи път ще си позволим да теглим, ако Общинския съвет... Гласува да направим един заем от порядъка на 2 милиона и половина за улици в населените места. Намерението за поемане на дългосрочен заем ще мине обществено обсъждане, а решението ще бъде взето от местният парламент в Каулиново. До сега община Каулиново през моите мандати е теглила единствено заем, за да обезпечи някой европейски проект. Извън това, заеми не сме теглили. Спокойно можем да поемем един такъв малък дълг. С който да свършим и някоя друга работа. Пак казвам, а, това не принуждава това, че няма никакви отворени програми в момента. Идеята на администрацията е със средствата да се рехабилитират улици във всички 16 населени места.